Имаме идеята за единния фронт срещу фашизма, която е развита от Георги Димитров и която също е универсалистка, сталинистка идея за борба срещу фашизма. Всички едната пани ще пратим с Сибир. Точно така, но тя също трябва да си има предвид и плод на нея по някакъв начин, според мен и Отечествения фронт. Така че трябва да си има предвид, че има и този сталинистки универсализъм срещу фашизма, което също е важно. Който е всем универсализъм. Да. Сега, второто нещо, което ми се вижда по отношение на сборник, което бих подчертал, е това, че той действително представя тази категорична промяна по много системен начин, което се случва с литературата след 9 септември. Разбира се, за съжаление, тук не виждам доклада на Биляна Курташева, която много точно очерта тази промяна. Очудващо е колко бързо протича тя. Очудващо е, че у нас липсва дългия преход, като че ли липсва дългия преходен период, който бива, например, в Русия. Някакси изведнъж много от българските писатели започват да се държат сталинистки. Включително се изменя и в литературната форма. Започва да се забравя изобщо наследство на авангарда, включително и на левия авангард. И изведнъж дори автори на подобни произведения, а ляво авангардни стават и авангардни, стават изведнъж сталинисти, започват да пишат с звънки рими. Така че това за мен е много странен процес, много бърз и много неочакван. Към какво ме води този процес като извод? Първо, че чрез тази трансформация литературно-исторически мога да заключа, че няма такова нещо като автономна литература. Тоест, така да се каже, автономната литература е резултат винаги от някакви политико-исторически случвания и някакси това ни посочва в тази посока, това ниво в тази посока. Също се опровергава, което е също интересно, хипотезата, че литературата е отражение на историята и политиката. Интересното е, че тук съветизацията на България върви заедно с съветизацията на българската литература. Тоест процесът е, така да се каже, взаимен и нямаме отражение, имаме един общ процес, който за мен е също интересен. Другият момент е, кое кара, самия мотив, кое кара писателите толкова бързо да застанат заедно с режима? Само слугинаш ли е това? Каква е тази, кое води тази странна трансформация? Нали, изведнъж да се появят пет звезди, нали, съвета Бриана, който институт и така нататък, просто изведнъж някакви такива абсолютни трансформации, стилистични и формални включително. И защо българския авангард и модернизъм се оказват толкова слаби и толкова бързо се подчиняват на режима? Това са едни дискусионни въпроси, които за мен стоят, които аз нямам отговор наистина и които бих поставил в тази посока. Също и това, което професор Наделчев каза за 9 септември като липса разфокусиран образ, това е така и аз в това, което съм забелязал същото, само че не бива да забравяме усещането за това, че 9 септември още в първата така цялост, на цялостен сборник последна 9 септември, 15 години поезия, 9 септември е изцяло видян като някакво абсолютно чудо, което е толкова голямо, че ние не можем да го опишем. И стана чудо смерт. Това е прав, значи това е така се казва в най-важното стихотворение. Много години. Това е късно стихотворение. Но пак е това, което се казва. За неописуемо неизказване чудо.